Кой създаде тези индивиди от ергената? Тези жени, които днес вече са едно нарицателно за една цяла пандемия. Пандемията на деградиралата женственост, която у нас, за съжаление, се развива с пълна сила. Кой защо вкара в пространството тази изкривена енергия, ще ви споделя днес. Преди години, не съм много сигурна, излязоха книги, които са на Лариса Ренар. Страхотни книги, които всъщност обясняват какво е женската енергия, как да я отключим в себе си. Изключително интересни неща има в нейните произведения, но там никъде не пише спри да работиш и чакай да ти плащат сметките. Отивай на среща и чакай някой пак да ти плати сметката. Чакай някой да те издържа и ти се развивай само духовно. Пълни глупости на търкалета. И после изведнъж Лариса Ренар се оттегля от България и кой остава? Кобилкина. Кобилкина, която учи жените на нейните семинари да стоят пред хотелите и да искат от непознати мъже пари, за да си купят рокля. Това една замаскирана просия ли към тип женска енергия, как да я развием в себе си, не знам. Оставям на вас, ще ми бъде интересно да чуя вашето мнение в коментарите. Обаче, разберете ме правилно, те не са виновни. Виновни сме си ние. Защо сме виновни? Защото ни липсва критично мислене, влияем се от подкасти, от различни инфлуенсъри, от тип такива коучове, които ти казват, плати сега 60 лева, за да развия твоята женска енергия. Ти просто ще получаваш от мъжете без изобщо никакви усилия. Да, точно така. Критичното мислене ни липсва. И се доверяваме и повлияваме от жени, които ни учат как да имаме щастливи взаимоотношения, да имаме мечтания партньор, а те самите са на средна възраст и са необвързани. Не знам, не ви ли звучи малко странно? И това видео не е за да съдя някого, а просто да ви подканя малко да си отворим очите. Да се върнем към истинската ни женственост, тази, която не моли, не проси, не действа с евтини манипулации, обича, създава, подкрепя и гради свят, в който е чест да бъдеш жена, а не подложка.